Ей, бандюги! Това видео ще си говорим за недвижими имоти. Защо имоти? Еми, защото имотите са една от любимите ми теми, защото истинските и сериозни инвеститори и предприемачи задължително имат в своето портфолио имоти и защото пазарът на недвижими имоти в момента е много динамичен, така че ако искате да влезете и вие в този пазар, трябва да гледате това видео, да се абонирате за канала и да ударите един лайк. И ще си поговорим за това, защо Бали е една от най-добрите дестинации, според мен, за инвестиции в недвижими имоти, както и какво се случва малко на запад. Но тук в Бали в момента е като строителна площадка. Може би последната половин една година, страхотен бум. Ето зад мен в момента строят голяма луксозна вила. От другата страна имат река, а от тази страна, както виждате, огромно поле от оризови тераси. Много интересни неща се случват в момента, защото лихвите по кредитите се вдигат, което води до спад на цените на някои от пазарите за недвижими имоти. Обаче в същото време странното е, че наймите растат. Значи цените на имотите някъде, най-вече на запад, в щатите, да кажем, в Канада, в момента леко падат. Обаче наймите растат, което е много интересно, а трябва да се движат право пропорционално, т.е. и наймите също да падат. И от една страна това показва, че ако инвестирате в имоти с идеята след това да ги отдавате под наем, което за мен е най-добрият вариант, не може да сгрешите. Без значение от ситуацията, това са моите наблюдения през годините назад, без значение от ситуацията, дали сме в криза, дали сме в подем на недвижимите имоти, наймите винаги растат само нагоре. Тоест, не е имало момент, в който наймите да падат. Вие знаете много добре всички тези от вас, които сте под наем някъде, не знам, пишете ми на някой случайно хазайна да е намалил найема. Георги, здрасти! Да знаеш, този месец наймат от 500 лева ти става на 400 лева, защото си много готен наемател. Такова нещо никога не се е случвало. Най-голямата криза. Точно обратното, даже в кризите наймите растат още повече. Та, инвестиция в недвижими имоти, след което отдаване под наем. Било то дългосрочно или краткосрочно, за мен това е най-добрата стратегия за имоти. И ето сега ще ви дам пример. Ето е тази вила, в която аз бях отседнал само до преди около един месец. Около 25-30 милиона рупия на месец. Това са ви 3000 лева и нагоре. Наем, това ви говоря за дългосрочен наем. Не за Airbnb, краткосрочен наем. 3000 лева от една подобна вила. Тук построиха, даже в момента правят пътчето и много готино го направиха с бамбук, осветено. Вечерта много приятно свети, още не са свършили с озеленяването. Ето тук, в този вътрешен двор, направиха, мисля, че имат три вили. Три малки вилички. Често нови, те още не са готови. Ало? Апа кабар? Това е дворчето. Ето там всъщност е едната. Ето какво представлява. Значи имат спалничка с дневна и този двор. И тук мисля, че има още две. Една до друга. И ето едно такова нещо, което е само една спалничка, да кажем, с малка дневничка. Даже това в случая е само една спалня. Това е само една спалня с баня. Тип хотелско. Само една такава стаичка се отдава към момента в Бали, да кажем, от порядъка на 5 до 7 милиона рупия, което е, да кажем, около 6-700 лева.
Това е за дългосрочно, пак казвам, защото краткосрочно цените са доста по-високи. От една такава стаечка, 6-700 лева. Тук моят комшия, той има вече три малки къщички, долепени една до друга, които къщички са с спалня и с открита, отворена дневна. Само че в момента няма да мога да ви покажа, така ако се види. Това е басейнче. Има и хора, не е удобно да надничаме. Един общ басейн, хубав басейн и три вили. Спалня с отворена дневна. Много приятно, много красиво. Освежиха го точно след ковида. И на виличка взима около 18, мисля, че 15-18 милиона, което е пак от порядъка на 1600 лева, нещо от този род. За стаечка с отворена дневничка. Ето това цялото, което виждате, като мини комплексче или хотелче, го направиха. Роси, гледайте колко е бърз. Прекъснах си мисълта, обаче ето. Ново строителство. Ето тази вила. Типичен балийски стил. Ще стане много приятно. Пропуснах там в другия край. Още една от мен се строи. А това, което тръгнах да ви обяснявам, е с малки стаечки, една спалня. Точно хотелски тип. И това са, вижте го, една, две, три, четири, пет. Поне пет стаи има на втория етаж. На първия етаж не знам още колко. Едно 7-8 стаички има. Отдолу първият етаж има голяма зона за релаксация, като бале, отново открито и много хубав басейн. 5-6 милиона на стаичка, все едно на една спалничка. Пръщаме се пак към 6-700 лева. Е, сега ще ви покажа още няколко нови вили, които се правят. Това имайте предвид само на моята улица. Тук, където ние построихме едната вила. Ето е къде. Ама това там някакви големи баровци ще бъдат в тази вила. Знам, че много искате да ви я покажа, обаче ще бъде най-вероятно след още една-две седмици. Има някои дребни неща още, които доизкосоряваме и доизчистваме. Това е само на тази улица. Огромно строителство. И това не е случайно. Защо мислите, че има такова голямо строителство? Ей така, на късмет. Защото тук в Бали, една подобна на нашата луксозна вила, напълно завършена, с страхотен басейн, вътре буквално с чаши, вилици, лъжици, напълно обзаведена, и то луксозно обзаведена, строителството ви излиза около 200 000 долара. И това е в долари, не в евро. 200 000 долара. На запад, в щатите, в Канада, в Европа, за 200 000 долара какво може да си вземете? В Европа ще си вземете един малък апартамент, на който възвръщаемостта ви ще се радва ти, ако е 4%. В щатите почти нищо не може да си вземете. Така че ето защо ви казвам, много е динамичен пазара и много зависи къде ще инвестирате. Не като големите специалисти, ето тук една моя комшия, една бабичка, много готина, построи това нещо, което всъщност е пак, горе имат две стаички, долу имат още една три и едно, което е малко магазинче, което тя се продава хранителни стоки и ги отдава. Hello, say hello to my subscribers. Yeah. Oh, Arini Kuning. Yeah, yeah. I'm showing your rooms. No, thank you. Много готино. Пресни плодове тук ни дава. Дини, папая, каквото си искате. Та, не ги слушайте големите професори, специалисти, как пазара на недвижими имоти е много зле и така нататък. Някъде може да е зле, точно обратното. Другаде може да е много добре. Давам ви конкретен пример. Ето в момента
в Виетнам има криза на недвижимите имоти и голяма част от имотите са паднали до 50%. Представете ли си? Защото голяма част от хората са купували, са инвестирали с кредити, сега се вдигнаха лихвените проценти, кризи, конфликти, хората не могат да си изплащат кредитите и жестока криза е дошла. Та в момента, ако отидете в Виетнам, може да си вземете невероятен имот с 50% отстъпка. Така че всичко зависи от това къде се намирате, какви възможности имате, дали имате възможността веднага да влезете, да имате кеша и тогава може от един кофти пазар за недвижими имоти, където има криза, вие да направите невероятни печалби и да ви дойде на вас супер изгодно. Пак казвам, ако сте си направили проучванията, ако знаете къде да инвестирате. Ето, друга. Чисто нова още не е напълно готова даже. По средата на нищото, спокойствие, тишина. Това също е една спалня с една малка дневничка и имате басейн там. Тук също има, тези са от преди COVID построени, обаче сега явно им вървят добре нещата. И направиха още една долепена до тях, където отново ще вземат сигурно около 8 милиона на месец, около 900 лева. Я да видим. Можем ли да хвърлим едно око или в случая една камера да хвърлим? Ето го. Ещо е това сладурско нещо. Ето една спалничка и точно отпред, ето това е басейн. Халяло! Това ще ви покажа. Ето го басейнчето. Халяло! Капан сияп! Капан сияп! Сату лаги? След един месец ще ли да бъдат завършени? Ето какво представлява. Спалничка, гардеробче, бюро да поработите и баня. Хало! Баня с хубав размер, отворена отгоре. Sorry, maaf. На какво му трябва повече на човек или на един турист със средни възможности? Приятно местенце къде да спи, приятна баня, имате едно малко басейнче да се уходите, да се топните. И на това нещо спокойно ще му вземат около 8 милиона на месец. И пак ви казвам, това са цени към момента, те постоянно растат. В началото на годината цените бяха едни, сега са съвсем други. 900 лева за една такава малка къщичка. А пък вече повечето, които строят, са от този род, защото повечето и инвеститори са индонезийци, а по-малкият процент са такива като нас, които строят вече луксозни вили, където нещата стоят по коренно различен начин, чисто ценово. Значи там отивате вече, най-добрият вариант е нощувка Airbnb, където взимате от една вила от порядъка на 150, 200, 300 и нагоре долара на вечер, става въпрос. Ето е тази другата, която ви показах, която се строи. Там можем ли да влезем? Що да не можем? Когато си нахален, може. Не е до нахалното, до усмивката. Много е важна усмивката, да се усмихнете, да поздравите хората и така може и да ви излезе късмет. Деда беше и така с жените, ама не е точно така. Там трябва яко да инвестирате. Хало!
Биса! Я, thank you! Имат си падма, това са падмите, където извършват техници церемонии, offerings. Палиманан, камък. Тук са вече почти готови. Ето това сега е отворената дневна. Голяма част ги правят така. Това е отворена дневна. Виждате кухненската част. Хало! Ето го басейна. Малка градинка. Това е банята с вана. И това е спалнята. Една хубава, голяма спалня. Чудесно. Дървения покрив. Тук са доста по-напред. И това е гледката. Страхотно. Събуждате се. Това тук като се раззелени, басейна, дневната, където отидете да си изпиете кафета, да закусите, кафенцето да си изпиете, да закусите. Покрай вас няма дъндания, няма шум, не е като на Слънчев бряг. След като закусите, скачате си на моторчето и драсвате било то, ако искате по плажове, ако искате по водопади да ходите, на храмове. И така може по цял ден. Има толкова много забележителности за гледане, че няма да ви стигнат няколко месеца, ако сте тук. И продължават надолу новото строителство. Невероятно. Невероятна работа. Та, $200,000 банда. Все още. Защото цените и тук растат. Има огромна промяна от това, което беше миналата година и сега. Но въпреки това, това са цени, за които вие получавате страшно много за вашите пари. За $200,000. Това в Англия за $200,000 сигурно един гараж струва толкова. Така че за това отчасти и има такъв бум на строителство тук, защото много европейци, основно французи, но има и много руснаци. След конфликта страшно много руснаци, които инвестират тук. Много австралийци. Австралийците от край време си ги имало, защото за тях Бали е много удобна, много готина и близка дестинация. И нещо невероятно в момента. А, е тук започнаха с нещо съвсем много. Точно срещу мен. Я да видим. Даже още не знам какво ще бъде. Но най-вероятно вили ще бъдат. Какво да бъде? Сега му направиха пътя. Пак вътре, в оризовото поле. Те са почнали основите. Вчера... А, гледай там на среща пак, пак нещо ново. Ало! И ни вила? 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 Дуа? Дуа вила? Ето, банда. Две вили ще бъдат тук. Ето там едната и насреща другата. Ето там от другия край още нещо се строи. Мане, нещо невероятно. И ето къде се белеем ние там. И стана толкова горещо, че аз вече искам да влизам в басейна. Малко да охладим системата. Ако искате да инвестирате, имате тази възможност, може да се свържете с нас на имейлът и контактите, които съм дал в описанието под това видео, както може да разгледате и някои от нашите проекти. Вила само тази бялата средиземноморския стил е готова. Ще ви покажа съвсем скоро да видите каква екзотика
каква невероятна красота е. Вила Амби, която е по-модерен, по-съвременен стил, с две спални, ще бъде готова само след около месец, и две дървени вили в типичен балийски стил, уникални, много красиви, много уютни. Те ще бъдат готови след около 2 месеца и тях ще може да ги видите. А не само и да ги видите, ще може да притежавате такава вила, а ако нямате възможност пък да си направите такава вила, да инвестирате и да получавате възвръщаемост от 10% и нагоре, то тогава може да дойдете да оцените, защото те ще се дават под наем през Airbnb, и когато са готови, аз ще пусна линкове, където може да си направите резервацията. Ето ги нашите. Ето ги. Айде на пресния кокос. Колко литра е толкова кокос? Гледай какъв голям. Някои работят, други почиват. Изморихте ли се? Боб Марли, задължително. Толкова от мен за това видео. Надявам се да е било полезно. Обмисляйте за инвестиции в недвижими имоти. Времето е страхотно. Не слушайте професорите, които ви говорят по всяко едно време как не е добре да се инвестира в имоти. Напротив, много е добре. Даже в такива моменти е още по-добре. Сега да знаете точния пазар. И с вас ще се видим само след 7 дена. Чао! Хей, банда! Ако ви харесват видеята, може да подкрепите развитието на канала, като ползвате линковете в описанието или ако станете част от моя клуб. Така ще се присъедините към други будни и предприемчиви хора и ще имате ексклузивен достъп до видеята на моя сайт, големи отстъпки от всичките ми продукти, възможност за бъдещо партньорство в новите ми инвестиционни проекти, ще имате директен достъп до мен в Discord сървъра ми, както и възможността да отседнете напълно безплатно за 4 нощувки в вилата ми в Бали.